Ламелните панели са модерна стенна и таванна облицовка. Освен че имат естетическа функция, те абсорбират звуковите вълни, като намаляват ехото в помещението. Можете да монтирате панелите бързо съвсем сами. Затова ще са ви нужни пистолет за силикон, монтажно лепило, макетен нож, трион или циркуляр. Нанасянето на монтажното лепило върху акустичният панел става на ленти директно върху филца. Притиснете панела към стената и се уверете, че е вертикален. Продължете с останалите, докато покриете нужната площ. Ако монтирате панелите на таван, можете допълнително да завиете черни винтове, които няма да се виждат върху черния филц на панелите. Изрежете панела, ако е прекалено широк, с макетен нож. Внимателно отрежете панелите на нужната дължина. Почистете панелите от праха, образуван при рязането. Загладете краищата, ако е необходимо. Акустичните панели са абсолютен хит в интериорния дизайн. Можете да изберете от над 10 цвята акустични панели, подходящи за различни интериорни решения. Акустичните панели придават невероятна визия и са лесни за монтаж.